Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. Министърът на отбраната на Северна Македония каза в Скопие, че страната й очаква подкрепа от България сега. Посланиците в Брюксел на страните членки на Европейския съюз днес обсъждат последните доклади на Европейската комисия за напредъка на Северна Македония и Албания и започването на преговори за членство. Окончателното решение ще бъде взето на 10 ноември. Днес ще анализираме геополитическата роля на Русия на фона на противоречията около отравянето на опозиционера Навални и конфликтите в близкото географско обкръжение на Москва. Ще ви покажем и защо интернет-гигантът Google се оказа въвлечен в скандал за монопол. Но първо вижте най-важното, което се случи по света днес. 7 души застават днес пред съда във връзка с убийството на учителя по история в Париж. Сред подсъдимите има и негови ученици. Вечерта в двора на Сорбоната ще се проведе възпоменание за Самюел Пати. На церемонията ще присъстват президентът Макрон, роднини на учителя и още 400 гости. Американският президент има банкови сметки в Китай, разкри Нью Йорк Таймс. Сметките се контролират от компания на Тръмп, която се занимава с хотелиерство и е плащала местни данъци в периода 2013-2015 година. Говорителят на американския държавен глава обясни, че целта е била да се проучи потенциала на сделки с хотели в Азия. По време на управлението си президентът Тръмп започна търговска война с Пекин и остро критикува компаниите, които търгуват с Китай. Според Нью Йорк Таймс, освен в Китай, Тръмп има банкови сметки и във Великобритания и Ирландия. Неравенството между половете се задълбочава по време на пандемията. Това показва доклад на ООН. Според проучването на организацията, едва 50% от жените в глобален план работят. През последните 25 години по отношение на правата на жените е постигнат напредък единствено в образованието и майчинството. Жените са твърде далеч от това гласът им да се чува по същия начин, както при мъжете. Във всеки регион по света, жените все още са обект на различни форми на насилие. Тревожна констатация на учените. Най-големият ледник в Алпите, Мер Дю Глас, може да изчезне до края на века. Заради глобалното затопляне през последните десетилетия температурата в планината се е покачила с 2 градуса. Ако покачването не бъде овладяно, 2100-ната година ледниците от Алпите могат напълно да изчезнат. В новинарския поток напоследък Русия се свързва основно с обвинения за участие в отравянето на опозиционера Алексей Навални и разкрития или подозрения за хибридни атаки върху сигурността и политическия процес в други държави. Тези теми сме обсъждали от различни гледни точки в нашето студио. Сега се обръщаме към тях отново с анализатора и бив заместник на министър на външните работи Любомир Кючуков. Добър ден, господин Кючуков. Да започнем, може би, с случая Навални. Макар, че Русия упорито отрича да го е отровила, в Европа много не вярват на това. Наложиха санкции дори на руски представители заради този случай. В изолация ли е Русия в момента, според вас? Русия и Запада са в международна конфронтация, и то много засилена конфронтация, не от вчера. Това е елемент от тази конфронтация, поредна брънка, звено в нея. Безспорно, този случай нанесе силен удар върху международния имидж на Русия. Първо, защото това се случва на нейна територия. Второ, защото се наложи Навални да бъде лекуван в чужбина, респективно там да се правят съответните изследвания. Така че от тази гледна точка би следвало Русия да е максимално заинтересована, именно Русия, от изясняване на този случай. В най-близкото геополитическо обкръжение на Русия в момента виждаме един обръч от конфликти. От едната страна е войната в Нагорни Карабах между Азербайджан и Армения. От другата страна са
протестите в Беларус, много бурни, засилващи се, въпреки подкрепата на Москва за Лукашенко, те не спират. И в Киргизстан също видяхме протести и видяхме отменяне на изборите там, на резултатите от изборите. Кажете, засилва ли се руското влияние по тези места или отслабва? Какво показват тези кризи, които едновременно се случват в момента? Още има ли еднозначен отговор на този въпрос? Първо, по отношение на кризите, това са процеси, които, за съжаление, са характерни както за постсъветското пространство, така и за редица други райони по света. Виждаме, че протести има на много места. Това е, причините там са по-дълбоки, разбира се. Това е една много сериозна криза, бих казал дори натрупване на кризи. Като се почне от икономическата и финансова преди 10 години, мине се през бежанската и мигрантската и се стигне сега до пандемията. Това, което би следвало да се каже според мен най-вече за тези три кризи, които вие споменахте, е обстоятелството, че как те се разглеждат, дали това са именно национални кризи, дали те са кризи за демократичното развитие, както например в Беларус или както става дума в Киргизстан, или те се поставят в геополитически контекст. И всяка една от тях, между другото, крие сериозен риск от допълнителна международна ескалация на напрежението. Това, между другото, беше споменато достатъчно еднозначно по отношение, примерно, кризата в Беларус от страна на Европейския съюз, където още в първите дни, както фон дер Лайен, така и Макрон и Меркел водиха разговори с Путин, за да се избегне именно поставянето на тази криза в геополитическия контекст. Тя да се разглежда именно като криза, предизвикана от недемократичното развитие на самата държава. Разбирам това. Проблема обаче е, че Русия иска да запази влиянието си в Беларус. На какво би била готова според вас? Задължително ли през Лукашенко минава руското влияние в Беларус? Или Русия може да потърси друг патрон, така да се каже, за своето влияние там? Това, което Русия не би желала, очевидно и еднозначно, това е антируско управление в Беларус, като в никакъв случай не се свързва задължително с запазването на Лукашенко. Властта на Лукашенко в Беларус ерозира в продължение на 26 години. Там се натрупаха много напрежения, включително напоследък и икономически, социални, плюс коронавируса. Но прехвърлянето на кризата в Беларус в геополитическа сфера на практика прави невъзможно на Русия търсенето на алтернативен източник. Тоест, Русия би била готова, според мен, да приеме всяко развитие на събитията, стига то да не е диктувано и да не е подчинено на антируски геополитически интереси. Още повече, че самия Лукашенко през последните 3-4 години направи доста различни действия, които създадоха сериозно напрежение и в руско-беларуските отношения. Така че той не е любимият управител на Беларус на Кремъл. Но ако бъде поставен в контекста геополитически противопоставянето Русия-Запада, то тогава Русия еднозначно би подкрепила Лукашенко. В Нагорни Карабах обаче сме свидетели на една по-различна ситуация. Там явно има съперничество за влияние между Русия и Турция. От една страна Турция има обвинение, че подкрепя включително и с войници азербайджанската страна. А Русия, разбира се, със своите военни бази в Армения има интерес от мир. Дали и това, че никой не постига своето, показва равенство на силите или пък показва загуба на влияние както от страна на Русия, така и на Турция? Конфликта в Нагорни Карабах е с достатъчно дълга история и много трудно решим, както показва историята до сега. Между другото, твърде лесно е било да се решават подобни конфликти в рамките на една държава, бившия Съветски съюз, по административен път, както е създаден самия Нагорни Карабах.
в началото на 20-те години на миналия век, или както е случая с Крим, който също предизвика подобни вълнения. Сега в рамките на различни държави това на практика е невъзможно. Там националните интереси доминират. Това, което наблюдаваме, Русия се опитва да съхрани влияние, Турция се опитва да разшири влияние, използвайки за това конфликта в Нагорни Карабах. Там има няколко сериозни риска. Първият е този конфликт да прерасне в междудържавна война между Армения и Азербайджан. Второто ниво това е този конфликт да стане регионален, като по един или друг начин се включат Турция и Русия в него. А третия е това да се впише в геополитическия контекст, отчитайки, че Турция е страна членка на НАТО, а Русия има с Армения договор за колективна отбрана. Тоест, тя е задължена при поискване на помощ да го направи. Между другото, тук наблюдаваме нещо, което може би за пръв път през последните 20 години излиза извън общия контекст. Съвместно заявление на Русия, Съединените щати и Франция, като съпредседатели на Минската група, която е създадена в рамките на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, да посредничи за този конфликт. Общото заявление беше да се търси прекратяване на бойните действия и мирно решение през преговори. Тук интересно е, че Турция и Русия за пореден път, действайки от стратегически противоположни интереси, се опитват заедно да намерят решение на общ конфликт, изолирайки останалите глобални или регионални играчи. Както това беше в Сирия, както имаше ситуация в Либия, както сега е в Кавказ. Надеждата е войната да затихне. Има една война обаче, която не затихва изобщо, и това е войната за влияние в световната мрежа. Искам да цитирам тук една новина. В началото на този месец високопоставени правителствени експерти по сигурността от Съединените щати и Русия са разговаряли в Женева по проблема с руската хибридна намеса в предишните президентски избори в Съединените щати. Според изданието Time, това е знак, че Русия е променила тактиката си и няма да поеме риск отново такава кампания сега. Доколко всъщност разчита Русия на своето влияние през интернет? Вие как бихте коментирали това, което току-що цитирах? Това е всъщност елемент от конфронтацията, която в момента наблюдаваме между двете страни. Ако човек чете информацията на руските медии и на западни медии за едно и също събитие, това са два паралелни свята, които практически не се пресичат. Те нямат нищо общо и това е, за съжаление, част от по-голямата конфронтация, която съществува. И за съжаление, аз бих казал, че конфронтацията, това, което наблюдаваме в момента, то има по-силен конфронтационен потенциал дори от периода на студената война, при значително по-лимитирани възможности за контрол и за управление на риска. И това безспорно е опасно на съвременния етап. Като казвам по-силно, просто тогава студената война ни имахме двуполюсен свят и една, бих казал, замръзнала конфронтация. Сега тя е динамична и ескалираща. Тогава имахме договори, които се спазваха, и системи за контрол, които сега не се спазват. Тогава конфронтацията минаваше по границата между двете системи, докато сега, бих казал, тя е разпръсната. Тя е в много точки по света и най-важното – възможностите за контрол. Сега има много така наречени проксита, които търсят подкрепата на едната или другата страна, но не са под техния контрол и могат да предизвикат директен конфликт. Има ли в момента проявление на този голям руски интерес към изборите в Съединените щати, което вие виждате ясно изразен? В цял свят безспорно има интерес към това, което ще се случи в Съединените щати. При това трудно би могло да се предскаже специално за Русия, къде би могъл да бъде търсен интереса. Докато за Европа безспорният интерес е възможността за победа на Джо Байден, защото тогава аз бих казал, че ще има едно дори демонстративно затопляне на отношението от двете страни на Атлантика. То по отношение на Русия победата на Байден не би дала някакво сериозни възможности за затопляне, най-малкото защото демократите вече в продължение на 4 години атакуват Тръмп именно по руска линия. По отношение на Тръмп той също
трудно би могъл да предприеме сериозни стъпки. Дори аз бих казал, че за много дълъг период ситуацията изглеждаше така, че всеки друг, но не и Тръмп, и с всеки друг, но не с Путин, можеше да бъде формулата за подобряване на отношенията. Но при един втори мандат на Тръмп, когато той ще се чувства значително по-облегчен от гледна точка на вътрешно-политическия натиск, тогава при него евентуално би могло да се търси някаква комуникация с Русия. Аз ви благодаря за вашия коментар. Ще следим процесите и по-нататък. Благодаря. От европейците искат отпускането на еврофондовете да бъде обвързано с спазване на принципите на правовата държава. Това сочи анкетно проучване на общественото мнение, поръчано от Европейския парламент. Повечето граждани искат по-голям бюджет за борбата с пандемията от COVID-19. Общественото здраве е основен приоритет за тях, следвано от икономическото възстановяване и изменението на климат. Поглед сега отново отвъд океана, където две седмици преди президентските избори в Съединените щати се разрази нов съдебен скандал. Американското правителство обвини технологичния гигант Google в монопол. Това е най-големият подобен процес от десетилетия. Как ще се развие, Биляна Бонева разказва. Американското правителство се изправи срещу компанията, която се превърна в символ на интернет. Продължение на година Правосъдното министерство събирало доказателства. Резултатът от проверката е, че Google има почти 90% от всички заявки за търсене в Съединените щати и почти 95% от търсенията в мобилните устройства. Според американските власти, технологичният гигант нарушава законите за конкуренция с цел монопол върху търсенето в интернет и онлайн рекламата. От Google нарекоха съдебния иск опорочен. Компанията е категорична, че не задължава потребителите на интернет да използват услугите й. Със сигурност Google ще настоява, че имат най-добрата търсачка. И всеки знае това. Тогава защо наказваш някой, който се е наложил успешно на конкурентния пазар? Най-вероятният сценарий от съдебната битка е Google да се разпадне или принудително да бъде разделена. Краят не е толкова близък. Ще отнеме години. Поне 5. До сега действията на американското правителство срещу технологични компании бяха на ниво доклади и изслушвания в Конгреса. Определено е голям удар на правосъдното министерство. Стъпката срещу антитръстовия фронт е огромна. Съдебният иск срещу Google е първи от 98-ма, когато Microsoft беше съдена за антиконкурентни практики. Тогава, благодарение на съдебно споразумение, компанията остана непокътната. Срещу Google се очакват още дела, заведени от различни щати. Съдебният иск на правосъдното министерство вече е подкрепен от 11 щата. Технологичният гигант е в съдебни битки с Европейския съюз. Брюксел вече наложи на компанията няколко глоби. Най-солидната е за 1 млрд. 700 млн. За възпиране на уебсайтове да използват конкурентни компании за намиране на рекламодатели. И нещо любопитно за финал. Както списание Смитсониан напомня, дебатът за вота по пощата в Съединените щати съвсем не е от вчера. Научно-популярното издание публикува предизборен плакат от времето на гражданската война. Годината е 1864 и, както се вижда от тези агитационни материали, републиканци и демократи са били в остър сблъсък за правото на войниците да изпращат своите бюлетини в писма. Парадоксално или не, тогава републиканецът Абрахам Линкълн е избран пред антивоенния демократ Джордж Маклейн и печели популярния вот с над 400 000 гласа. С това аз ви казвам довиждане и приятна вечер. Можете да ни гледате в социалните мрежи, както и на страницата на БНТ, а повторението ни е 30 минути след полунощ. Сега останете с България в 60 минути.